Това е багажа, който съм си подготвил, който ще пратим до Царево, откъдето ще си го вземем, като пристигнем на морето. Йоу! Как е? Ръби на дутата. Здрасти! Едно бейкърче. Да, клипчето за Синеморец започва от Димитровград. Решихме да последваме на Петър примера и в случая Иво, той също миналата година, за втора година, отива с колело на море, на Синеморец, на Каланджаран, където сме записани и ще участваме. И имаме да минем 260 км. Сигурен съм, че нищо няма да се обърка по пътя, нали? В смисъл, миналата година първият ден наплющава брутален дъжд, вторият ден два пъти пукам гума, то не два пъти, веднъж пукам гума на две места, залепим я само първия, след един километър пак я лепим. Ти лепенки имаш, не ли? Ей, забрави да ги взема. Добре, аз имам две резервни гуми. И аз имам една, за Фелково ще видим да пукам. Добре. Сега този трип ще ни излезе 3 дни. Първата ни спирка е Елхово, което е на 105 км от нас. Имай да тръгваме. Не, чакай, първо ма снимай. Не, трябва да пратя да се пукам. Чакай да се приготвя да се наконтя. Готов? Айде. Ще ни пече, ще ни жури. Айде ли стана? Разбира се, почваме с Байра. Естествено, че с Байра. Става панаира. Интересно е с тези обувки. А ти закачи ли ги? Закачи ги. Да, такавата. Признак казва, че било доста чи така да дърпаше нагоре по Байра. Но да, може би ако не си го оправим до момента. Излезаме от първото село. Остават ни поне още две. Селфита? Не, стори. Магистрала. Нещо проблеми са... Не. Автоматите още не ги слагам интуитивно. А ти обувките си гледаш? Да. А пробва ли да дърпа с краката или за момент само се натискаш? Дърпам, мога да дърпам. Въпросът е, че като не съм го тренирал това, предполагам, че мускулите ми ще заминат. Дали виждаш купола горе-долу на два пръста от табелата в дясно, точно под където има като резка в гората отзади. Този купол е на, може би, една от най-старите църкви и една от там в единични бройки са, където джамия са превърнати в църква. Явно е това село е било с много голям пазар. От Турция, от Одрин, от не знам къде, мисля, че македонско, някъде са идвали насам, защото на средата, буквално на три лъча пресечна точка, това е било центъра. Много яко. Да. Сега минаваме под магистралата. Да. Миналата година бях с лека гума, демон, че си вика, не, човек, напом не пия, като е да попика и това тръгнал от себе си да върви. Да, така е. Той сега ще трябва, примерно, да вкарвам още малко, защото са... Малко е със верисък. Това са в границата, спрямо колкото, за което трябва. Ай, чакай, напред ли сте? Сигурен ли си? Е, Симеоновград. Ние там ли сме? Да, Симеоновград, по град Елхово. Ще ние сме там, бе. Да. Трябва да пратя снимка на палачинка на Сазолете на море. Чалендж ли имаш? Май да. Палачинка, Сазолете море. Да. Това е... Три снимки са. Това е много лесно. Нали? Ти... казах, че морето е в петък, те ми казаха търпели сме. Ти можеш да пратиш всичко в една снимка. Да. Само че трябва да е в петък. Да. Чакай, аз да ти потепя вятъра. Слипстрим! Те ти е добри, га?
Това е голям чит да карам за теб. Нали? Много голям. Еми, то се сменяме. Ама пък е готино да пустиш малко кормилото да изправиш гърба. Добре си. Чувствам се на лявата страна. Да, да, стоиш на страни. Аеродинамика! Марица! На малка почивка. Обичаш камери, а? Така, каската ми е мокра. Тръгваме ли? Да, бе. Ето един заблуден срамаджия. Пиле, Лар, чайка от Сузопол. Пловдивската чайка майка. Абе, какво ще кажеш? Се забираме ли Петър от Троян? Само на 3 км ни е. Сега ще опитам приема. 30 км до тук. Сега сме в Свирково. И започвах катеренето. Добре, ще спрем тук да презаредим. Да. В Черпово няма магазин. Надяхме се на това, но нищо, поне има чешма. Да не закъснем много, защото имаме още 50 км. Добър, ме съм глобал. Сега аповете казват, че ни гони дъжд. И тия хубави облаци зад нас. Евентуално към Тополов град ще ни хванат. Поне няма да ми горят ръцете. Има ли череши? Това не са череши. Джанки са. Как ние през цялото време тичаме така да кого ездим. Айде ни остана. Горе на Баира става Панаира. Ей този процент чаках. Сега сме качили към 700 метра на малко кръста за скачване. Айде, 40 км останаха, то не остана. Облаците ни подминаха. Спираме за крем след изгаряне. Защото леко не сме подготвени от тази гледна точка. 75 км до Полград. Стават още 27 км. Почти сме там, тук нататък е само надолу. И така, спряхме сега да си вземем по едно айранче. Също си купихме и крем за след изгаряне. Айде, аз се заснежих. Миналата година колко километра ти бяха на теб? Първият ден 50, вторият 150, третият 110. Това било тежко. Тежко беше малко. Ей, там трябва да стигнем. Елхово. Викам Тунджа, Тунджа! Тунджа! Опа, може да се вдигне или трябва да се сменя? Искаш да вдигнеш лапата ли? Чува се да, мога ли да го дигна малко или трябва да сменя лапата? Трябва да смениш лапата. Аз не знам, какво ще ми се дигне малко кормилото.
така си по-аеродинамичен, но ти заминава гърба повече. Както прецениш. Ти намаза ли краката? Не, краката не, краката като стигна. Те ръците са по-зле. По-зле са. Тук в дясно. Да, не ти ли харесва? Дейм, каква кола. Кадилак. Пристигнахме. Отнели само 6 часа и 51 минути за 105 км. Не, 102 км. Средна скорост 15 км в час. Много добре. Чаквах да е по-бавно. Да снимам лайфито. На кой етаж сме? Първият етаж. Окей. Като за една вечер става. Ти там ли ще спеш? Да. Аз мога ли да вляза в хладилника? Ден втори, отивам за закуска. Как му заваля? Викам точно е слънчево, няма ми трябва. Къде знаеш, от 10 дни поне го обсъждаме, че ще не бъде. Е, по моята прогноза да, ще не вали в гръб, ще бягаме пред него. Или след него. И това най-вероятно ти е обратно дъждобрана. Я виждал някакъв бъде. Аз пак грешно го направих. Как е? Но с пръски от фонтана. Може би трябва да си взема ветро. Ако ми върви. Тук това да си направя и ще насварва много. Чао на Елхово! Чакат ни сега 88 км с 1000 метра денивелация положителна, без никакво спускане до Звездец, където ни е следващото спадър. Викам, че ето го дъжда. Дъж, прясно косена трева, буклуци, колоездач, пловдивската чайка майка. Иде време да се обличам. За сега много търпим, то даже спрямо. Не, собственно, дървата виж какво е. Да. Как ми валяе точно и сега. Нямаше как да го снимам просто. Лудница. Ало, мамо. Здрасти. Съвсем леко ми рами. Даже ни изпревари облака и в момента ми вали. Много ми е добре. Айде. Чао. Има няма 20 км. Влизаме в Болярово. Тук е направо ресторант. Няма да се съблечем, а? То няма да ни вали предполагам повече, но е още. Не би можеш да настигне, ама... Ама е хладно още. Ако искаш снимки на Бали, да. Ало, пазач. То е така. Тама решиш да се обличаш.
не за каста на тук. Жега е, да. А макар че такова капва е от време на време. То това е на момент сега. Откъде идвате? Димитрова. Колко време ще се помогали да вземем? О, пет къде пресвърваме. Не сме за заведение, по-добре нещо бързо. Смачка ли сега? Ати с намаза ръцете. Ти ми напръска ги. О, много си червен. Но той сега ги зачерви. Ек, не мога. Уморих се. Да, бе, дай ще се спрем тук да почина. Ей, такава горичка. Чакам днеска цял ден. Ами, слънцето да ни жули отпреди малко. По мен не ни вали дъжд. В смисъл, как така тръгна дяс? Нахваня се е така. Да. Аха, а да. Нали ти тя радето чекат погледни и ти казваш, че съм си изкривен наляво. Не ми е само вестибулара. Иди на сервиза да го видят. Еми аз отида, то ми вика вестибулара ти. Пъс писмо ти дам и ти да пробваш да видиш, че в смисъл да видим дали наистина е от мен или си от колелото. Ако искаш да се сменим сега. Еми може да. Е сега надолу да тръгнем. Окей. Е, какво се едва голямо спускане? Да. Така, първи коментар. Вземи тия спирачка ги насочи надолу. Много са ти вдигнати нагоре. Може. Корбел и несредно движение ти изкривен. Има нещо. В смисъл долу на педалите ли? Да. Криповете бих сменил. Е, да, тях сигурно ще ги сменят. Още е ново, нали? Да. Защото се въртат без причини. Така, али не съм усетил? Да. Те на море. Да. Мен че ми харесва стойката, която се седи на това море. Много е аеродинамично. Педалите ти за това смасове са много добри. Аз за това не ги измених. Иначе сме да, към това голямо буква. Да ти кажа, след кафето и колата съм друг човек, нов човек. Не ме гледай, че бутам сега. Чувствам се пъти по-добър. Среди комара ли? И мухи. Ао, как мириш. Ебе, тук ми се надряха в лицето. Това е против хора, май. Не се срещнал гранични, така ли? Не. Мотористите сега ми казаха, че асфалта свършва след малко, 1-2 км, казаха преди 1-2 км. И че някакви хора ги отпратили, че било граница, не можело да се продължи. Еми ще отидем да видим, в смисъл ни трябва да стигнем до това чудо. Трябва да стигнем. Супер я подредих, малко не можем да продължим напред. Това означава, че целият план заминава за стигането на Синя море. Само презареждане продължаваме. Ако наистина не можем да продължим напред, това означава, че трябва да се върнем 20 км назад. И ще стигнем по тъмно, каквото и да е първо място за спане. Че се надявам да можем да продължим. Минаха едни 5 км. А да, и очевидно имаме офроуд в маршрута.
Все още не сме видяли гранична полиция. Иво отиде напред да види какво се случва. А, да, пак заваля. Тъй, няма как тук да има граница. Според нас теорията е, че те са видяли края на асфалта, са решили, че просто няма път насам. Но това нас не ни спира. Идеално слънчево време. То дъжд, даже и мухите не пъди. Явно това ни е в момента живота. Оф-род с оставащи колко километра не остават? 18. 20 км още, че почва да се стъмнява. 18. Да. Давай да ходим. Не и едни 10 км, но най-накрая излезахме от гората и влизаме в цивилизация. Ева! Здравейте! Много някак нещо, забележ който? Сега ще дам за ранни неща. За нашите зрители Иво се преби, без да ме предупреди, да не успя да го снимам. Кажи си раните. Ами, такива срамни неща не прави. Да? С кой е това? Кой е това? За рани. Ще щит. Не го направи. Добре, че не беше на другия крак на изгорение. И че тогава този храз, щоб се вниш, ще да научи. А, имаме още един час. Да стигне. Има. И е бая. Здравейте! Пално в едни черни пътища нахвана и след това спускам, викам на Ицо да внимава с една локва и понеже те са образовани такива ковози, тя е точно в моята гума, където е вървяла. Тръгвам, минавам другата страна, то в един завой, гумата се заби, някакви спирачки, фръкнах отпред в някакви храсти. И много забавно. Добре ли сте, ще може да продължи? Да, бе, не бе, то нартикам, само някакви дръскотини. И добре, че беше на по-малко изгорелия крак, защото иначе е много всъвни. Имали сте фонтейн. Те успяли да те понавали? Не, човек. Смисъл, някакси вървят преди мен и след мен имаше дъжд, обаче аз вървят на екатата. Смисъл, поваля леко в един момент, ама много слабо. Ей, кайсиите в раницата. Кои не са станали на мармалат след това падане? Добре, окей, айде. И хвала звездец, оцеляхме и втория ден. Ай, 10 часа. Утре ако го направим за под 12, трябва да дигаме банкет. Ама утре се пада повече спускане от днеска. Това изглежда много готино. Здравейте. Здравейте малко за забавянето. Добре си говорите като тях. Българ съм, да, да. Майкъл. Да, цял да. Ден съм пожен. Ей, това е басейн с гледка. Да, защо си взех банските с мене? Аз викам да оставаме тук. Този магазин. Мисля, че ще ни свърши работа. Милички. Какво ще правиш това, може би? Не, ще отворя пакета. Кой как се чувстваш с днес? Като вчера, но малко изгорял. Малко умрен. Но казал съм малко по-дълго, отколкото бях там, да. Реално се стрепането закъсняхме малко, но пак близо 10 часа мисля, че излезе каране. Не като да нямаше баери. То нямаше на долнище. Това ще е бая гледка сутринта. Днеска станахме в 8 часа.
Оправихме се, сега е 9 и ще потегляме. Третият ни ден, стават ни днеска 78 км до Синеморец. И също така ще се видим с Петър Христов от Adventure Peter. Поправи се стралата, защото ако не е в стралата, не се е случило. Не ли знаеш? Вятъра духа срещу на обожателе! Днес, последният ден, започва по този начин. Гоу! Сега плана е да стигнем Царево. Потенциално, евентуално, може би преди Петър. Да го изчакаме и оттам да продължим да завършим последните 20 км тримата заедно. Петър има и той YouTube канал, можете да го видите тук. И най-вероятно ще записва и той неговото приключение, което обаче вчера започна от започва от Троян и той минава по 200 км и кисор на ден. Далеч над нивото ни, да можем да поддържаме с много темпо. Много е красиво. Другата камера горе на каската и да, и свея. Искаш ли на твоята каска? Кажеш ли нещо за камерата? Ехо. Абе, ти да не си чери. Ехо. Как прави кучето? Как прави Блу? Как губи камери, това прави. Глед, какво е брутално, човек. Много е яко, да. Цял къмпинг. Объркахме пътя, объркахме пътя, той обърка пътя. Е, гати и пейката, брат! Той е този страшен мост, ще минаваме. Той е бая затворен. Да, по мост сме. Не, ние от тук се качим, де. Ама... не съм много сигурен колко трябва да минаваме по него. В смисъл, къде отиваме после. Ето, щом Пловдивската чайка го може. Ти нали не искаш да се мокриш? Е, само да го видим какво е. Да си умреш от кеф. По царски път тук. Царски път до 10! 1! 2! 3! Тук ще е голям късмет, ако не трябва да сменяме гуми след. Ще изсъхнем, така го гледай, викам. Да, аз трябва да събувам маратонките, те ще ми изсъхнат утре. Или ще се кара. Виждаш ли, можеш да не се намокриш. Я виж оттатък има ли качване от другата страна на моста. Е, сега ще видя. Еми така е. Адвенчър Питър ли? Няма Адвенчър Питър, тук е Адвенчъра. Абсолютно. Ми са бори стировете да му подсвирват, да му дигат самочувствието. Да дойде тука. Какви си не сите може?
Кой пали гавен е по асфалт, бе, че? Да. То всеки може по асфалт. Защото сме тарикати по-на пряко да минем. Сега газим реки. Да, по-добър е да не рискуваме с този мост. Може ли, ама не му имам вяра. Голямо приключение е тука. Уж следваме картата, но път почти няма. Намерихме пътя. Така, 3 км и половина, след 6-15 минути сме там. Хубаво, действаме. Добре, че е пресъхнала тая река. Открихме поне жици и знаем, че сме близко до село. Затова просто ги следваме тяло сега. Насаме маркировката. Ме? Насаме маркировката. Да, на червената. Ея. Не има, няма 15 км сме и до тук пътуваме към 3 часа сигурно. Ужас. Важното е, че след горе-долу километър е цивилизация. Какво намери? А, ябълки. Само 3-4 часа днес. Лудница. До година няма да минава през тая гора. На спирката ли, на какво да е, да последнем малко. Колко голям шушан. Здрасти. И това ни е главният път, който чакахме. Който още трябва да наваксаме загубеното време. Та-да. Та най-вероятно няма да се случи. Да се качиш на асфалт е блаженство направо. Стигнахме Визица. Пътя се поправи поне. Умората вече си казва думата. За последната седмица съм минал 250 км на колело. И ми остават сега още 50, да ги закръгля на 30. На 300, не на 30. Този път е безкраен. Поне е хубав асфалта. Само наближаваме село. Пихме по едно кафе. Тръгваме. Това е голямото бъдателие. Моля? Това ли ще е голямото бъдателие? Да, рада. Глядам дека да бъдат колела на долу. Лег ден. Замириса на коне. Парево! Най-накрая. И сега сме на най-опасния път от нашия маршрут. Ама какво е такова? Това е пътя от Царево до Синеморец. И то трафика ще е до Ахтопол. Его морето е.
Тук е толкова солен въздуха, че си получавам всички електролити само като дишам. Презаредихме във Варвара и продължаваме 12 км още. Това е Ахтопол. Това е река Велека. Избутил го. Буквално. Цялото изкачване бутах. Но сме тука. Вече сме ден четвърти и отиваме на Каланджа най-накрая. 20 км бягане с само 300 метра до нивелация. Видим дали въобще ще мога да го завърша след предходните дни. Какво става? Готов ли си? Ах, човек сега направо роднай и кажа колко си зле. Колко си зле? Но аз се изморих направо за графика, много ми е зле. Този маратон съм за трети път. В принцип между първото и второто явяване имах прогрес. Но не мисля, че сега ще мина миналогодишното време, тъй като съм бая изморен. Много е разпускащо това трасе. Тъмън като за след 300 км колездене. Има двама човека зад мен. Бавен съм. Но най-интересното е, че в момента се движа по-бързо от скоростта ми миналата година. При 6 дни участвах в Спици и Боли на колездене на трудното трасе. 47 км с 1500 метра денивелация. Тъй, записал съм го всичкото, но ще ви направя един кратък монтаж. На практика нищо не се вижда, защото ни валя кал, вода, всеки такива неща. Там направих едни 50 км. Това преди 6 дни. Имах само 2 дни почивка, понеделник и вторник, тъй като Спица и Бодли беше в неделя. И в сряда тръгнахме за Синеморец. Първия ден 105 км. Втория 88, третия 75. Има няма 300 и нещо километър съм минал за 6 дни от неделя до петък, даже 5. И днеска завършвам с 20 км. Уж бягане, но при мен е влачене. И обувки, ако накрая не ги вържа на възел, спра да ги да ми се разрежда. И това е опция. След малко идва най-интересната част от трасето, а именно скалите покрай водата. На практика само заради тях си заслужава да се дойде тук. В самата част е това, което виждате. Просто гора. Горенце! Това е най-омразната част от маратона.
участъка с пясък, плаж и бокуци. Тук няма бягане. Вам ходиш, затъваш и всичко такова. Някой си сложил палатката, башната, растето. Мога да кажа, че ми е любимият маратон. Въпросът толкова е приятен маршрута. Нямаш никакви планини, байери, глупости. Само 400 метра изкачване. И е толкова проветриво и сенчесто. Просто е винаги удоволствие да съм тук. Не съм последен. Май-май, ще се бия рекорда от миналата година. 1 километър до финиша. Няма и толкова. Комент, че ръка е следващия участник. Финал за Христо Горчов. Ха-ха, финиширах аз тая година с... Няма 16 минути по-бързо от миналата. Финиширах. Така че малък прогрес. Го има. Време е за една заслужена вафла. И Формула 1.